Преди години записах за първи път децата си на моето българско лято, с надеждата, че те ще преоткрият България, ще открият нещо ново за България, ще се докоснат до духът на България, до това душевното, което аз усещам, всички мои сънародници в чужбина усещат. И просто исках моите деца също да се докоснат до него. Това мистично българско, което ни свързва и което ни прави да се радваме всеки път и да се усмихваме, когато си помислим за държавата, в която сме израснали. И всъщност първото лято преди 4 години вече, когато записах моите деца, беше в Габрово, на Габрово, и нямах никакви очаквания за това какво ще бъде, как ще бъде. И в действителност аз бях страшно изненадана, децата ми бяха много възхитени и искаха всяко лято, се радваха, че ще дойдем пак. Беше точно както моята генерация, ние сме се радвали на нашите лагери в България, да се срещнем с приятели наново лятото и да прекараме едно лято заедно. И сега това вече е 4-та година и моите деца с нетърпение чакат наново да се срещнат с приятелството си от първият лагер и от всеки друг лагер през последните 3-4 години, на който ходим, да се видят с приятелчета от целия свят и просто да споделят една прекрасна седмица, където също учат български език. Много подробности за българската история, която аз не мога да им кажа, да им разкажа, да им покажа. Те се докосват до тази история и за това много се радвам, че съм част от този проект. Много ти благодаря. Кажи нещо и за себе си съвсем накратко. Аз живея много години в Австрия. Правя много неща. Някои от тях са свързани с България и се питам все повече са свързани с България. Да. И много се радвам, че познавам хора като Ели, като Елена Павлова, която е на българското лято, на моето българско лято, защото тя също, като мен, вижда тези красиви страни на България, иска да ги покаже и повече деца, които не могат да се докоснат по друг начин в тази страна на България. Благодаря ти. Благодаря ти, аз.